Нови по-високи такси за детска градина прие на първо четене днес Общинския съвет във Враца. Предложението се внася повторно в местния парламент, след като промяната вече беше отхвърлена преди няколко месеца. Новото и разглеждане беше повод част от местните сенатори веднага да предложат промени, с които да облегчат родителите на малки деца. Красимир Ангелов се обяви против предвидената постоянна такса от 5 лева. Точката, която касае постоянната такса за посещение на детска градина, това на тази точка да отпадне. Иван Иванов пък стигна още по-далеч с предложението си. Детските градини на територията на община Враца да бъдат безплатни. Днес правя същото предложение, тъй като смятам, че основен приоритет на нашето общество са децата. В отговор на направеното предложение, кметът Калин Каменов поясни, че подобна идея вече е обсъждана от Националното сдружение на общините. За да стимулираме децата в моята детска градина, особено в по-бедните райони на страната, за да стимулираме децата да бъдат наистина мотивирани и откритите се ходят в детска градина. Наскоро на заседание на управителния съвет на Националното сдружение на общините, на което аз съм член на управителния съвет, предложихме вариант на Министерството на образованието тази дейност да бъде поета от държавата изцяло, не от общините. Така че такова предложение вече има направено от нас кметовете на общини. Тези две предложения бяха отхвърлени от Общинския съвет и в крайна сметка взетото решение беше за повишение на таксите, заплащани от родителите за детска градина. Изложените от заместник кмета Петя Долъпчиева мотиви бяха свързани с факта, че дневните такси не са актуализирани от 2010 година и реално вече стигат само за влаганите хранителни продукти. В тази сума не са включени ток, вода и други консумативи. Реално предвиденото увеличение на таксата за детска градина се определя от възрастта на детето и спрямо сега внасената сума изглежда така. Максималният размер на увеличение за децата до 5 годишна възраст би бил 13 лева. А за децата предучилищна за училище възраст от 5 до 7 години би била 8 лева. В приетата на първо четене наредба се предвижда и по-висока такса за ученическо и диетично хранене на територията на община Враца. По направените разчети реалната цена на услугата е такава. На база уточнения размер на разходите за диетично ученическо хранене за периода януари-май, себестойността на услугата ученическо столово хранене е 3,30, а стойността на услугата в диетично хранене е 3,50. Общинският съвет вече е приел дофинансирането от местния бюджет да бъде намалено от 1 лев на 80 стотинки. Така за гражданите остава да доплащат по 2 лева и 70 стотинки за диетично и по 2,50 за ученическо хранене. Тези суми бяха гласувани и приети. Измененията в наредбата за определянето и администрирането на местни такси и цени на услуги и права на територията на община Враца предвиждат и промяна в цените на услугите, предлагани от Общинско предприятие Спорт и туризъм. Всички тези повишения обаче могат да станат факт едва след като наредбата бъде приета на второ четене.